Ритуал на посвещаване. Един нещастен човек не може да бъде поет. Бранко Милкович. Бурята е близо. Виждам бели материци да се носят в тъмното небе, да се разтварят океани, да поглъщат лунни планини. Виждам мислите, които плуват по лицето ти, усмихват се и втренчено ме гледат. Виждам чудесата на света навсякъде. Светът е карта на световната душа, която вечно се изменя. Змията на Вселената раздвижва лъскаво подлунно тяло. Разтваря си главата като роза в теб, за да захапе в мен набъбналата си опашка. Мълния проблясва през телата ни и руква древния порой, за да се затвори кръговратът. Ние ставаме едно.